когато Панчо Владигеров затвори дистанцията след 3 години. Ето, мразя разцветката. Мразя разцветката. Значи, А защо няма млада с две? не знам. Значи, мразя разцветката на тази станция. Ама, Обичам, я искам да звучи. значи, тук, нали, значи, Панчо Владигеров ще бъде между... Няма да бъде обелетка на две, а Панчо Владигеров ще бъде на две. Ние ще бъдем само синя. Само синя линия ще бъдем. Да. Цариградско шосе. Не съм била, но това е... Цариградско шосе. Значи има само Цариград. Цариградско шосе, една от любимите ми станции. Може, но то нали пак? Хора, пак сме залени. Пишете долу в коментарите някоя зелена песен. Отвори бързо вратите сега. Много хубаво мирише, да. Много хубаво мирише. Що какво хубаво мирише? Да, аз да поживея тук. Като западен парк. Наистина. И надали се. Аз се въртих им тук, докато бяхме на завой. Не става лошо. Аз изобщо не помня иначе дружба как изглеждаше, ама малко ми става лошо. Малко ми става лошо. Не, но това си е летището. Много яко. Човек, ние сме... Виждаш ли? Искаш да си връщаме да спрем. Окей. Ара да седаме. Да. Не, сте ми се работа. Дружба, изкуство ще се а? Защото, дали Изкуство ще се. Точно. аз Цариградско изкърство. Иначе е била. Не